Наскоро не съм виждал толкова просторен апартамент с южно изложение в Студентски град. Тук е дневната с кухненски бокс от 39 квадратни метра, като изложението е южно и има излъз на тераса от 5 квадратни метра. Светъл просторен коридор с прозорец, забележете, през който влизаме в общата баня с тоалетна, а право е и детската стая, която също има една тераса 4 квадратни метра. Минаваме през предверието, в което може да се постави пералня и сушилня и гардероб. Спалня, която е голяма и просторна, и към нея имаме баня и тоалетна. Място за кабинет с изводи за интернет. Голямо предимство е, че се пести място от банята, като тук може да поставите бойлера и цялото отопление на сградата е на ток. Още едно предимство на сградата е, че цялата дограма е 5-камерна с строен стъклопакет, като марката е Саламандър. В момента сградата е на Акт 15, като се предлага на шпакловка и замазка.